Тази прекрасна конструкция се използва за организиране на концерти, изложби, конференции и други. А самият кралски дворец, който сега вече ще го видите, нали, малко по-близо от другата страна, е културен център. Наред с Държавната библиотека, тук се посещава, се намира музей за история на Будапеща и Националната картинна галерия. Едно от крилата на Националната картинна галерия отново се ремонтира в момента и се стремят пак в рамките на този национален проект да получи този си вид, този облик, който е бил замислен още по време на проектирането на двореца. Първият мост, построен над Дунава, е този отясно, верижният или моста Сейчени, само с две платна. Значи, когато са строили 1849 година, не са мислили, че ще има такъв трафик. Отляво фуникуляра, а в подножието е на бетонна нула, тук е нулевия километър. Значи, като четете някъде 150 километра до Будапеща, да знаете, че той се изчислява до тая точка. Ето виждате насреща на нулевия километър, отдясно фуникуляра и по тунела. Между другото, когато дойдохме тук, ние младите зайчета, студенти, на нас ни казаха старите: знаете ли за какво е построен тунела? За да може, когато вали дъжд, да бъде там сложен моста, верижния мост, за да не са мокри. И ние в началото, първия момент, това го разбрахме, приехме го съвсем сериозно, после разбрахме, че се правят шеги, но тая шега я пущаха абсолютно на всички, които за първи път идват в столицата. Така, намираме се в момента, и сега отново ще се озовем на крайбрежната, една от най-старите будайски части, която след голямото наводнение от 1838 година, поне на мен това ми е направило впечатлението, тази част е била с 2-3 метра по-ниска. И след това е издигат, нали, с горе-долу 2 метра, след като е започнало укрепването на брега на Дунава. Значи и сега има наводнение, но както виждате, и двата бряга са много добре